вашите рецепти, които може да значат нещо за вас Аз ще ви кажа, казвам това елка от Долна Куса. Ще ви кажа как се приготвя боб в гювеч. От вечерта се накисвате боба в една купа с вода. Сутринта изхвърляте водата, наливате друга и го заварявате. Прецеждате и слагате в пръстен гювеч. Пече се във фурна. В гювеча слагате боба, една голяма глава лук или две по-малки, наливате вода и да остане два пръста от гювеча да не е догоря. Слагате капака и слагате във фурна незагрята и включвате на 180 градуса. Оставяте така, след час и половина може да отворите фурната и да го видите. Внимателно с бела кърпа, защото вече капака много пази. Махвате капака и проверявате с лъжица докъде е стигнал боба. Ако е поврял, поставяте го още. Когато вече почти е към края, да е умекнал, в отделна купа се слагате земляни домати, морковчина дребно, жълчен, червен пипер, олио и като почти готов боба слагате тези неща вътре. Разбърквате хубаво и пак го затваряте. Още половин час, човек да може да си поеме от ароматите. Чакате вече да изтине и да се капнете. Да ви е сладко. Благодарим ви!